Христос е възкресен от мъртвите и стана първият плод от починалите. Първият плод, не е Лазар, не е сина на вдовицата, е Христос, първият възкресен духовно и свързан с Бога да живее с нов живот. Всички други умряха и все още, нали, знаете, понеже както чрез един човек дойде смъртта, така чрез един човек дойде възкресението на духовно мъртвите. Защото както в Адам всички умряха духовно, така и в Христос всички ще живеят. Сиреч, Исус е наречен първородният от мъртвите. Исус е наречен първият плод от възкресените. Първи, какво означава, бе, приятели? Че ако ще има първи, ще има и последствие от втори, от трети. Вашата е посланието! Не си игра игри тая вечер, нямаме намерение да се правим на проповедници, а да хванем истината. Преди кръста Христос е деклариран многократно от евангелистите и от отца като единородният, няма друг като него. Единороден! Само той е единствен роден от Бога. Да, в физическо тяло, но по дух на святост обявен за Божий син във връзка с Бога си. Или както казва Павел, той притежава в физическа форма пълнотата на Бога, живее в него. Аз и отца едно сме. Отец почита сина, сина почита отец и така нататък. Преди кръста, след кръста, това приключва. Тази биография, тази идентификация бива променена. Бог сменя титлите на Исус и го прави от едино самородния, само той, единороден, го прави единственият, благодаря ти, го прави първороден, първи в редицата на много синове и дъщери, които той ще приведе в слава. Евреи 2 глава 14 стих. Сега гледай какво става. Имаме един баща и една майка, която е прекрасна. И като правите такива хубави снимки, винаги се радвам, какви хубави сте. И гледай и децата им и те хубави, защото родени от хубави хора. Сега, един баща, кой първородния? Лалта страна. И ето го, Христос. Христи си първородният. Нали? Добре. Сега, защо си първороден, а не си единородният? Защото има други братя. Следват други. Ай, пак да го кажем. Следват други. Ай, заедно да го кажем. Следват други. Идват други. Не може да бъде първороден, ако няма други. Сега, ти излезе от естеството, от гена, от ДНК-то, от определенията на твоят родител. Излезе. И ги носиш. И ги имаш това, което той вложи в тебе и ти даде. Така, добре. Обаче, след като има второроден, ела малко насам, той откъде излезе и къде дойде, в добрия смисъл на думата, искам да кажа, не излезе ли от същия произход, от същата отроба? Защо? Защото те са братя, те не са приятели, те не са господар и слуга, те не са служител и работодател, те са двамата синове на баща си. И ако са двамата синове на баща си, те са еднакви помежду си, по начин, по който ти и аз не можем да бъдем. Слава, да. Така е. Първороден има само когато следват други дойдоха. Откъде идва той? Откъде? От същата форма, същото естество и от същите определения, които носи Крис, той ги носи. Слава! И после идва моят прекрасен любимец, иди наблизо. И после може да излезете всичките ние и да се наредим тук. Всички. Слава! Всички. Благодаря. Я, къде си в тази схема?
Къде си в схемата? Аз съм в схемата не на единородният, не мога да бъда. Аз съм в схемата на първородният. Аз съм в живота. Аз съм в определенията. Аз съм в естеството, в съществуването. Друг вариант за църква, за вярващи, за християни няма. Така е. Колко мога да ви кажа за това християнство? О, слава да бъде на Бога, чуй както е Той, така сме и ние. Всеки брат на първородният е излязъл за нов живот от същата отроба, минал е по същия път, на същия принцип живее и е преминал в сферата на нов възкресенчески живот. Както е Той, така сме и ние. Айде да го доказвам. Ако аз живея, И вие ще живеете. ако аз живея, ще касае и вашия живот, и вашето съществуване, и вашата позиция пред Бога, и вашият съюз с Бога. Ако аз и вие също. Затова бях пратен, за да ви убия на кръста, да ви погреба в гроба. И аз като възкръсна за нов живот, да повлека след себе си нова раса. В Адам, в Христос. В Адам, Христос. Ама аз съм богат, аз съм умен, аз съм философ, аз постигнах. Да, ама ако си в Адам, Бог не се интересува от тебе. Той се интересува да те Интересуваше се до Христос. Оттам нататък каза: слушай сина, следвай сина, интересувай се ти, иначе целувайте сина, за да не погинете. Алелуя. Ако той е обявен за първороден, това означава, че има поне един брат, който брат споделя същата опитност, която първородният е преживял. Слава! И виж, в това се усъвършенства любовта в нас, че имаме дръзновение в съдния ден. Защо, бе? Павел, извинявайте, Йоан го обяснява. Защото както е той, така сме и ние в този свят. Амин. Слава! Алелуя! Свършвам. Ето го. Писмо до Евреите 2.10. Нов съвременнич, много хубаво го казва. Бог е този, за когото и чрез когото всичко съществува. Той искаше да има много синове и дъщери. А ние си играем на апостоли и пророци, на служители, на някои помазани, на някои докоснати. Сина е по-важен от всичко. Живота на сина е по-важен за тебе от всичко. Той те въвежда, той те извежда от старите неща и те въвежда в статута на Бога и в позициите на Бога, такъв какъвто е той. Той искаше да има много синове и дъщери, които да споделят неговата слава. Всички се грешиха и изгубиха, отпаднаха от присъствието на славата. Нали? И извършил това, смени си, той извършил това, което трябваше. Станете да си идем от тук. Не бойте се. Има място, на което ще ви заведа и там вече няма да преживявате този ужас. О, слава! И извършил това, което трябваше, направи съвършен онзи, който ги поведе към спасение. Бог направи Исус истински спасител чрез неговото страдание. Онзи, който прави хората святи и онези, които са станали святи. Пак ще го повторя. Който прави хората святи и онези, които са станали святи, имат един и същ баща. Амен. И затова Исус не се срамува да ги нарече свои братя и сестри. Амен. Затова казва: ще известявам името ти на братята и на сестрите си и ще те прославя с песен в църквата. И после казва: ето аз и децата, които Бог ми е дал. Слушай, и тъй като тези деца са хора от плът и кръв, той стана точно като всички останали човешки същества. Чуй сега, за да може
чрез смъртта си да унищожи този, който има власт над нея, дявола, и да освободи онези, които заради страха си от смъртта цял живот са били държани в робство. Каквото можах да кажа, казах. Искам да свърша с апела, желанието на апостола. Дечица мои, за които аз се боря ежедневно и съм в дълбока агония на родилни болки в моя дух, в моите изразни средства и комуникация, докле се изобрази Христос във вас. Каква е тая борба? Каква е тая агония? Да те докарам до идея, до разбиране, до място, до вяра, до увереност, до практика, практикуване, живот на единство и идентификация с Христос. Алелуя! Духовно. Алелуя. Духовно. Амен, амен. Алелуя. Какво ще кажеш за това? Слава. Къде ни води апостола? Къде ни води Бог? И ето ще свърша с това от Малахия, което е последното нещо, което наскоро открих. Изучаваме Библията постоянно. Малахия казва: пророка и ангела вестител на завета, който търсите и очаквате, ще дойде, ще се яви, казва, изневиделица неочаквано в храма ви и в живота ви. Но кой е способен да издържи и да приеме и да усвои, казва, пришествието му, явлението му, защото е като ден на тепавичар, който избелва и после продължава и казва, и като на пречиствач на сребро, който сяда срещу пещта и съда, в който се топи среброто. И аз за пръв път разбрах нещо, как се топи сребро и каква е била практиката. Среброто гори в съд, който издържа на висока температура, и той го бърка, и той с една специална метална лъжица отгоре разбърква неща и стои там и чака. Чака. И що чака? Той знае, що чака, но ние не знаем. Но сега ще разберем. Стои и чака. До кога ще чакаш, претопвачо на сребро скъпоценно? И знаеш ли до кога чака? Когато образът му се изобрази в повърхността на разтопеното сребро. Той казва, процесът е приключен. Спираме с. Хиляди години, стотици, човек и Бог се борят. При Ной имаше битка и борба, в която Бог каза: духът ми няма вечно да се бори с човека в неговото противостояние. Годините му ще бъдат 120. Преди потопа Бог работеше с човека по друг начин. Имаха други взаимоотношения. Човекът дотам се изврати в мозъка си и в мисленето си, че доведе Бог до това място. Човекът беше виновник да се разкая Бог, че го е създал. Виждаш ли противоречието? И той постоянно казва: ще изпращам процес на очистване, ще ви дам закона. Някой казва: ние трябва да пазим закона. Закона се даде с цел една единствена: да ти се изявят греховете. Павел казва: закон не се прилага за праведен, закон е този, аз съм оправдан. Виждаш ли, ние нямаме нужда от тази система, от която сме извери, и казах, това е друга тема, но години след години даде закона, даде това, битката и борбата продължава. Идва Христос, запалва огъня, и в този огън ти и аз изгоряхме, и в този огън ти и аз бяхме очистени в Него, на кръста, и през това, през което мина, и накрая се изобрази образа в това претопяване, в това погубление, във всичко е този процес. Ние днес виждаме отражението. Той в нас и ние в Него. И това е същината на благовестието. Христос да се изобрази във вас, както е Той, така сме и ние. Амен.
О, да можехме всички въпроси да отговорим. О, да можехме да кажем, да, ама аз, да, ама не става въпрос за тебе. Чао. Не става въпрос за тебе. Не, дори Павел го казва. Павел го казва. Айде да се изправим на това място. Айде да се изправим на това място. Павел го